В емисията ще видите. Медиците, които бяха първи вакцинирани срещу COVID-19, не проявяват странични реакции. От днес всички пасажери на полети до Турция трябва да представят отрицателен PCR тест. От 1 януари се променят правилата за пътуване до Великобритания. Добър вечер на 28 декември. Вие гледате новините на телевизия канал 0. Аз съм Пепа Костадинова. 699 души са вакцинираните вчера срещу COVID-19. Първите области, където това се случи, бяха Пловдив, Бургас, София град и София област. За сега няма данни някой да е проявил странични реакции. Здравният министър Костадин Ангелов, който вчера стана първият имунизиран в страната срещу коронавирус, съобщи, че има съвсем леки болки в мястото на обождането, но този ефект според него е добър и показва, че има реакция на организма. За сега не е ясно колко е трайността на имунитета след поставяне на ваксината. Според директора на Пирогов, професор Асен Балтов, на когото вчера също бе поставена ваксина, никой не разполага в момента с информация за повече от 8 месеца, но надеждите са минимума да една година. Една ваксина за грип задължително се прави всяка година, при тях също няма повече имунитет от един грипен сезон. Ако наблюденията покажат, че имунитетът намалява, може би до година ще трябва имунизирането отново да си поставят ваксина. Данните сочат, че процентът на медиците, които искат да се вакцинират срещу COVID-19, се увеличава. Очаква се до края на януари да пристигне и втора ваксина у нас, тази на Модерна, а през февруари ще бъде разпространена и тази на AstraZeneca Оксфорд. Така хората ще могат да избират коя от тях да си поставят. Междувременно вакцинацията на медици на първа линия продължава в областите Стара Загора, Враца, Велико Търново, Варна и Русе. Директорът на регионалната здравна инспекция доктор Георги Паздеров обяви, че вчера в Бургас са били вакцинирани 125 медици. Никой от тях, по думите му, не е проявил нежелани реакции. Според него, след въвеждането на по-строгите противоепидемични мерки, се наблюдава спад в броя на пациентите в отделенията за коронавирус. За момента 110 по-малко са настанени, отколкото в началото на месеца. Към тази сутрин свободните легла са близо 100. Припомняме, вчера в Бургас имунизация се извърши в 7 от общо 11 болници. 4 лечебни заведения ще се включат в процеса през следващите няколко дни. С оглед началото на процеса на имунизация срещу COVID-19, Европейската полицейска агенция предупреди за заплаха от измами с новите препарати. По думите на изпълнителният директор на Европол Катрин де Бол, съществува реална опасност престъпни групировки да се опитат да използват необходимостта от ваксината, за да мамят гражданите, особено с продажби по интернет. Ваксината вече се предлага в социалните мрежи, заяви де Бол в интервю, цитирано от руската информационна агенция ТАСС. Тя посочва, че след превеждане на определени суми, хората или не получават нищо, или получават фалшиво лекарство, което ако се използва, може да има сериозни последици за здравето. От Европол са изпратили предупреждение до всички страни в Европейския съюз. По време на първите локдауни, например, бандите се насочиха към защитните маски. Същата опасност сега съществува по отношение на ваксината, алармира директорът на агенцията. Кристин де Бол отбелязва, че правоприлагащите органи на страните от Евросъюза координират работата си, за да осигурят безопасност по време на транспортирането на дозите ваксини срещу коронавируса. В последният от почивните дни стотици българи се прибират след празниците. Екипи на полицията следят засиления трафик по основните пътни артерии в страната, както и на входовете на големите градове. В ход са проверките и за шофиране след употреба на алкохол и наркотици. В началото на празничния сезон от пътна полиция обърнаха внимание на пешеходците да бъдат изключително дисциплинирани в поведението си на пътя. Само за седмица за неправилно пресичане са били санкционирани 127 души.
От днес всички пасажери на полети, пристигащи в Турция, ще трябва да представят отрицателен тест за коронавирус. Това съобщиха от Министерството на здравеопазването в страната. Пътниците, които не представят отрицателен резултат от PCR-тест, направен в рамките на 72 часа преди тяхното пристигане, няма да бъдат допускани да се качват на полети до Турция. Изискването ще важи до март. Предвижда се от сряда отрицателен PCR-тест да се изисква и на всички сухопътни и морски пътувания. Турският здравен министър съобщи още, че пътниците, идващи с полети от Великобритания, Дания и Южна Африка, ще бъдат поставени под карантина при пристигане в страната. От 31 декември до 4 януари в Турция ще бъде в сила общонационална карантина, по време на която няма да се допускат организиране на новогодишни мероприятия в хотели и в отдавани под наем вили. От 1 януари българските граждани, които нямат статут на уседналост или временен статут за уседналост в Великобритания, ще могат да влизат и пребивават без виза в рамките на 6 месеца. През това време те ще могат да влизат в страната многократно за туризъм, участие в срещи и конференции, кратки курсове, но не и да живеят постоянно, да работят или да имат достъп до обществени фондове. Съгласно новите правила за влизане във Великобритания, публикувани на сайта на Британското министерство на външните работи, от 1 октомври до година гражданите на Европейския съюз и Швейцария, които нямат статут на уседналост или временен статут за уседналост, ще трябва да разполагат с международен паспорт. Българските граждани, получили такъв статут, ще имат право да влизат на територията на Обединеното кралство само с лична карта, най-малко до 31 декември 2025. Националните лични карти ще могат да се използват за влизане в страната и след това, ако отговарят на стандартите за сигурност, определени от Международната организация за гражданство. Авиация. При пътуванията с цел туризъм, посетителите ще могат да пътуват и с българските си шофьорски книжки. С 30% е спаднал оборотът на фирмите, специализирани в търговия, внос и износ на риба и морски продукти. Причината е трудната икономическа среда, създадена от коронакризата тази година. Въпреки че рибната промишленост е в хранителния бизнес, където независимо има или не пандемия, хората трябва да се хранят, търговците и тук отчитат спад на оборотите. Нали, може би не в същите размери, както при други бизнеси, но около 30% е спад като цяло в оборотите. Надявам се да следващата година да излязат най-накрая тия ваксини, да се успокои целия свят и лека по лека да се връщаме към нормалния начин на живот. Основните причини за по-ниския оборот е и по-малкото потребление. Хората в този период пестят дори и от хранителни продукти. Много българи дори останаха без работа, тъй като се наложи фирмите, в които работят, по една или друга причина да затворят. Потреблението се свива, има известна доза паника. Като не работят бизнесите, хората остават без работа. С 24 лева на ден едва ли може да си позволим чудеса. Фирмата на Ивайло Русинов е успяла да се възползва от една от икономическите мерки, но ако кризата се задълбочи, той ще трябва да предприеме и други, за да спаси бизнеса си. За като производствени предприятия се възползвахме еднократно от COVID помощи, еднократни. Осигурени по линия на нашата програма рибарската. Но това помага до известна степен, но не може да покри глобалните щети, които се причиняват. И по-скоро аз се притеснявам да не продължат нещата прекалено дълго, защото до сега удържам ситуация да не освобождавам хора. Чисто от човешка социална гледна точка, но опасявам се, ако продължи още 5-6 месеца това нещо, ще трябва да минем и към тази мярка, която, за съжаление, не ми се иска. Затова и надеждите на Ивайло Русинов са за една по-добра 2021 година и на пролет кризата с коронавируса да остане в историята. Двойно по-нисък данък ще плащат таксиметровите шофьори в Поморие. С решение на Общинския съвет промяната влиза в сила от следващата година.
Годишният данък за таксиметров превоз в община Поморие за 2021 година ще бъде намален от 600 на 300 лева. Промяната проистича от приетия и публикуван в Държавен вестник закон за държавния бюджет за до година. Данъчно задължените лица заплащат годишния налог за таксиметров превоз на пътници за 2021 година, който е определен в наредба на Общинския съвет. Местният парламент е приел и минималната ставка за Поморие. Разликата ще бъде компенсирана от държавния бюджет. Социален център Бургас е едно от малкото места, които оказват целогодишна подкрепа на деца и младежи с увреждания. На място или по интернет специалистите в центъра са винаги в готовност да съдействат на потребителите в неравностойно положение. Най-тежък период за посетителите на социалния център беше през пролетта. След обявяване на извънредното положение, потребителите нямаха възможност да го посещават. Това беше едно предизвикателство за екипа на центъра, защото тогава трябваше много бързо ние да успеем да минем на онлайн работа, онлайн режим, и благодарение на платформата Zoom се справихме според мен много добре. Много бързо трудотерапевта разработи занятия по трудотерапия. Психолога беше на нон-стоп на разположение за оказване на подкрепа на нашите потребители. Логопеда също работи онлайн с тези от потребителите, които имаха нужда. От средата на месец юни центърът отново отвори врати. Разбира се, това се случи по график и се спазваха всички противоепидемични мерки. Като броя на хората, които присъстват едновременно в центъра, е съобразен с пространството, което ние ползваме. Стремежа ни е да обхванем всички 29 потребители, с които ние имаме договор за предоставяне на услугата, Център за социална рехабилитация и интеграция. Всички специалисти, и психолога, и логопеда, и трудотерапевта, и социалния работник са на линия и работят много всеотдайно, както винаги. Родителите на младежите, които посещават центъра, също твърдят, че помощта там е безценна за тях. Също така, понеже дъщеря ми ходи в помощното училище, мина онлайн, което за нея никак не е приятно, защото обича да бъде с децата, които го посещават. Центъра, разбира се, той е много полезен за деца като дъщеря ми, защото тя намира своята среда тук, обучава се в много неща, помагат и Марионелка, и другите служители, помагат да се обучава на комуникатора, с който тя общува, да изработва различни неща, които и помагат да и се разнообрази ежедневието. За съжаление, през последния месец центърът отново трябваше да затвори врати и да се премине към дистанционна работа с потребителите. Възможни бяха само индивидуалните консултации. След изминати близо 400 милиона километра, марсоходът на НАСА ще завърши пътуването си до червената планета на 18 февруари до година. За да бъде успешна мисията обаче, апарата трябва да оцелее в неблагоприятната атмосфера на Марс и да осъществи рискованата последна фаза на приземяване. Системата за кацане на мисията Марс 2020 включва парашут, спускаем апарат и подход, наречен маневра на небесния кран, за спускане на марсохода на повърхността през последните секунди преди кацане. Този тип система осигурява възможност за кацане на много по-голям, тежък марсоход на повърхността на планетата и в доста по-точен периметър. Марс 2020 направи още една крачка напред. Тази мисия добавя нови технологии, като относителна навигация на терена. Тази усъвършенствана навигационна система позволява на марсохода да открива и избягва опасни терени, като се отклонява от тях по време на спускането му през марсианската атмосфера. Такива бяха новините от днешния ден, уважаеми зрители. Останете с програмата на канал 0. Аз ви желая лека и спокойна вечер.